Аз съм Ева. Аз съм Еди и това е нашето първо видео. Йей! И решихме си направим този канал, тъй като имахме идеи за клипове, обаче не можем да решим на коя канала да ги качим. И само да кажа, на двете канала ще бъде долу в описанието. Да. И съжаляваме за качеството. Че е ужасно, буквално ужасно. Да, защото... Защо е ужасно? Защото я съм там, се тая. Аз съм на 13. Аз съм почти на 13, почти още малко. Аз навърших 13 на 1 март. Аз ще навърша 13 на 22 април. Обичам мустаци! Грозни сме! Е, да! Приемете ни такива, каквито сме. Грозни. Защото не ни пука. Обичам шоколад. И аз. Пъскам се. Линдор. Жално ми е кученцето. Значи, тъй като си имахме видеото, тя не ми даде да си... да взема кученцето. Настъпа ми лаптопа! Ще го пусна. Не. Моля те. Ей! Рея! Рея ли? Рея, къде си ба? Гледай как го покажа, ще го побъркаш. Наскоро. Скоро трябва да става пак бременна. И аре сега бягам тук. Обичаш ли някой? Харесваш ли някой? Да. О, да. Обвързана ли си? Обвързана ли си? Сега. Обвързана ли си? Кажи. Maybe. Рея! Рея, ти обвързана ли си? Кученце. Тъпо ми е малко. Аз имам звездичка. Добре. Тъпо видео. Приемен. Тъпо. Значи, да кажем горе какви видеота ще правим. Най-различни. Влогове. Влогове ще има. И на Minecraft. Гримиране ще има. Minecraft Survival ще има. Гримиране ще има. Махане на черни точки. Махане на черни точки ще има. О, само да ви кажа. Много си сладка. Уй, малката ми Чики. Опа. Аз си викам Чики, не знам Препоръчвам ви го, опа. Препоръчваме ви го. Задължително. Значи. Сайо. Репея. Много е як. No. Препоръчваме ви го. Друго да препоръчваме нещо. Ей, това ви препоръчвам, да знаете, невероятно. Всичко и сополи изчезва. Не остава грам супол. Значи правим ремарка. Вместо правим реклама, правим ремарка. И да знаете, и са меки. Оле, дойде ми нова идея. Айде да направим реклама на козметични неща. Хайде, ама не сега, в другото видео, да. В другото видео. Представете ли си, правим реклама на козметични неща. Да. За тинейджери. Козметични продукти за тинейджери. За почти тинейджери, защо? Аз съм тинейджър. Fuck you. Парти. Аз съм тинейджър. А тя не. Между другото, ние сме... Кажи какво сме. МГНДПЗЗЗБЗ. Накратко. Много готини, най-добри приятелки, завинаги, без застраховка. Много кратко. Много. И нейният прякор е Джевито. А тя е Фатито. Аз съм Фати и си имам мъж Фахри. И ние сме семейство Ташакови. Ние сме семейство Ташакови. И си имаме син, казва се Рамаданчо и вече от 10 години спи зимен сън. Да. В шкафа. Да. И си има странно къща. Бебе той. Имаме си една хубава така каравана. Каравана си. Да. И може... Не сме луди. Да ви предупредим, не сме луди. Да бе, хич, само малко. Само малко. Какво друго да кажа? Да, до сега го гониш, а сега го гушка, жалното куче. Трябва да направим живота на Рея. Ще заснемем един ден от живота на Рея. И да ви предупреждавам. Да не може да хора с слаби сърца. Тоест, на едната част е сядането и изкарването на яденето. И любимите ни групи са Ghost Town, Black Veil Brides, Linkin Park, Nirvana, Children of Bodom. Ей, много ги обичам! Други. Това са ни общите любими. Общите любими, да. А отделно кажи на теб, които ти харесват. Аре, заради отделно. Мартинка Александрия. Обичам Мартинка Александрия. И аз също. Може би малко си. И Bring Me The Horizon. Слушаме еднаква музика. Горе-долу еднаква. Ептик, слушаме Ептик. Скрилекс. Давай. Чаем някоя песничка да пуснем, да го не. Това е... Ники Минаж. Да, Ники Минаж сме.
Angels Don't Kill. Пусни Angels Добре, Don't Kill. тая песен е на Children of Bodom. Много яка. Напей. Няма да пея, спокойно, че не. Лошо става, ако тя пее. Падаме са металистки, рокаджинки. Мисля, че ще Иначе стане излизаме, ние излизаме без грим, но просто ни е скучно, искаме да се гримираме малко. Иначе излизаме без грим, нали? В момента нямаме грам грим. Не, че да имаме нощ, че да има. Голата истина. На нашите лица. На нашите ужасни лица. Да, грозни сме и двете. Знаем. Ма да ни пука. Помниш ли преди в четвърти или трети клас, там се гримираха и слагаха фондите и ние викахме и ние непрекъснато тяхме тях, почваме да крещим. Само грозните се гримират! А ние сме много секси. Де, тогава бяха стари времена. Да си покажем нашия знак. Като се видиме, вижте какво правим. Отивам, виждаме Опа. се на улицата. Опа. Да, малко след едно време. Макарена, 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 макарена. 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 Не, сега. Ку-ку! Я! Това го правиме. Да. Това цялото го правим, когато се видиме, когато си тръгваме. Пред целите хора почваме ку-ку. Много странно ни гледат. Смятаме това да е за сега видеото. И сега ще продължим с Какво? нещо за гримове. Ще направим реклама на гримове. Малко тъпо. Много да е реклама. My circuitry is wired, imperfect, I'm on fire. Do what you gotta, I know you're lying.